И още един български продукт май се е прицелил към световната сцена. За да разберете какво имам предвид, ще погледнем към първия български инфлуенсър, генериран от изкуствен интелект. Вече ви разказахме за Ахинора, но днес тя има новина за вас. А каква е тя, Емил Дамянов ще ни разкаже. Емо, здравей! Здравей, Марина! Новината е, че Ахинора започна своя музикална кариера. Първата й песен видя бял свят точно на националният празник. И макар за едни тя да е просто продукт на изкуственият интелект, то за други Ахинора вече променя правилата на играта. Но повече за атрактивната кибердама, както и за това какво я е вдъхновило да прослави българската женска красота в песен, разказваме сега. Вече познавате Ахинора, първият български инфлуенсър, генериран от изкуствен интелект. Ахинора вече атакува шоу-бизнеса. Аз съм пламък, аз съм сила, красота незабравима, любов в сърцето, огън кръвта, българка съм хубав една. А зад гърба й стои Светослав Георгиев, който заедно с екипа си от IT специалисти създава образа. Основната цел на Ахинора още от самото и начало е да промотира здравословния начин на живот, четенето, опознаването на България в абсолютно всичките аспекти, като се започне от култура, музика, история, както и малко познати места. Но как екипът избира точно тази визия? Целият образ на Ахинора е на базата на предварително проучване, което направихме преди да започнем изграждането на образа. И самият образ е изграден на база именно на това проучване, което беше насочено към цялата българска аудитория. Направихме го изключително детайлно и то показа, че е най-добре и най-добре се приема образа на жена, която е руса, с по-светъл цвят на кожата, с определена височина, телосложение, цвят на очите и така нататък. И така, макар че русокосата киберкрасавица е активна едва от няколко месеца, тя вече има своите почитатели и като певица. Искахме да представим песен, която да си пасва изключително точно на образа, който сме изградили, на красивата българка, която се гордее със своя произход. Музиката, текста и видеото към тях са изцяло създадени от изкуствен интелект. Просто искахме тази песен да се възприеме по най-добрия начин, за да може посланието и по-лесно да достигне до аудиторията, която целим. А тя беше именно по-млада аудитория. Точно поради тази причина избрахме да бъде по-динамична, да бъде по-добре възприета като стил. Но Ахинора не мисли да спира до тук. По план, ако всичко е наред, планираме поне по една песен на месец. А до тук Ахинора, поне в интернет, се радва на малко над 4000 последователи. За Събуди се, Емил Дамянов.